Госпожо Каназирева, последните месеци преди изборите започнаха партиите да издигат своите кандидати за кметове. Вие все още обаче мълчите. Ние мълчим, защото знаете, че ние скоро и получихме, т.е. преди дни, броени дни, получихме и регистрацията си от Софийски градски съд и вече Съюза Пловдив е равнопоставен политически субект, т.е. политическа партия, която може да участва в предстоящите избори. Преди това беше несериозно от наша страна да правим каквито и да е заявки. Освен това, за мен е важно, разбира се, това е изискуемо от законна форма, всичко да бъде по закон. И за мен беше и един тест до каква степен аз ще получа подкрепа. И се радвам, че към момента много пловдивчани застанаха зад нас и ме подкрепиха. Затова и обявих, че се чувствам победител, каквото и да се случи от тук нататък, влизайки като експерт, но след това, след като видях какво се случва, как се злоупотребява с правата на пловдивчани, това ме амбицира да остана в политиката, защото няма какво да се лъжем, всичко в нашия живот е политика. Къде учат децата ни, какви са детските градини, по какви улици караме колите си, всичко е политика. Това е истината. В тази връзка, по време на кампанията от вас експертно говорене или политическо говорене да участваме? Никога не съм залитала в чисто политическо говорене и смятам, че темата и популизма е запазена марка за други партии в Пловдив, като управляващите в момента БСП и ВМРО. За мен лично всичко е политика, пак повтарям, защото въпрос на решение какво ще се случва в града ни, но там нататък категорично считам, че следва да има конкретно поставяне на проблемите и съответно решение на проблемите. Освен това, аз лично и хората около мен се уморихме да слушаме прогнози как след 20 години България и включително Пловдив ще станат прекрасни кътчета за живеене. Ние живеем в настоящето и най-после искам да говорим за настоящето. Какво тук и сега можем да направим за нашия град, а и хората се интересуват от ежедневните си проблеми. Блестящо бъдеще ми омръзнах да ми бъде обещавано. Общо взето се очертава един мъжки двубой за Стефан Стамболов 1. Една сигурна кандидатура има до сега на архитект Илко Николов. Очакват се кметът Славчо Атанасов да участва за втори мандат. Предполага се, че лидерът на ГЕРБ Иван Тотев също ще е кандидат за кмет от тази партия. В средите на БСП се очаква да подкрепят и да издигнат за кмет Георги Търновалийски. В този мъжки отбор как би се чувствала Дани Каназирева в една битка за Стефан Стамболов 1? Първо, все още не съм го обявила и пак ще кажа, че това решение не следва да бъде емоционално. Управлението на града не е емоция. И затова винаги казвам и на опонентите си, че освен говорене си трябва и можене. Така че още малко време ще взема и своето аз лично решение, в зависимост от това каква подкрепа получа от пловдивчани. Но аз не деля хората на мъже и жени. Аз деля хората на можещи и неможещи. Не ги деля на млади и на стари, а на знаещи и искащи съответно да направят нещо за Пловдив. И считам, че това, което съм направила от самото начало на мандата, съм показала своята принципна позиция и че не правя компромиси. Преди малко казахте, че ние живеем в настоящо и нещата трябва да се случват сега. За да стане това обаче, всяка политическа партия, всеки политически субект трябва да участва по някакъв начин в управлението, за да предлага идеи, да взема решения. Какви са амбициите на политическа партия Съюз за Пловдив за участие в местния парламент на есен? Все още не мисля да говоря за амбиции, защото в България всичко и в Пловдив се променя всеки ден. Не мисля да правя каквато и да е заявка към момента.
Единствено мога да кажа, че ще участваме и че това, което съм правила до този момент, а именно конкретни решения за дадени проблеми, разбира се, към момента мнозинството е такова, че рядко пъти те се приемат и вярвам, че това може да се случи. Много зависи дали ще останат 51 съветника или отново ще се приеме 41. Всичко зависи и от избирателния кодекс. Сами към битката за кметския стол или с евентуални коалиционни партньори? Къде е мястото на Съюз за Пловдив на тази писта? Не се страхуваме и лично аз да участваме сами. Никога не съм се притеснявала, но никога и няма да си позволя, както не съм го правила и тези 4 години, да правя компромиси в името на коалиции. Това няма да го позволя. Предпочитам да запазя името си, авторитета си и авторитета на хората около себе си, отколкото да влизам в безпринципни коалиции. Така че мисля, че към този момент не мога да говоря за подобни формирования. Накрая на нашия разговор искам да ви попитам как виждате Пловдив утре, а не след 20 години, ако вашата партия има механизма да участва в управлението на града? Ние ще излезем и с конкретна програма, но много от въпросите, проблемите, които се поставят от пловдивчани, дори не изискват финансиране. Повечето политици много удобно им дойде финансовата криза като оправдание за всяко едно свое бездействие. Много обаче от проблемите, които се поставят, не изискват финансиране, а гъвкава политика, бързо взимане на решения, защото едно от нещата, които аз не приемам и ще се боря с него, е бавните темпове на работа в община Пловдив. Това съсипва не само, това се отразява върху всеки един търговец. Не искам да говоря за големи търговец, т.е. за всеки един търговец чака с дни, чака с месеци нещо да се случи в нашия град. Всичко е много бавно, много тромаво. Това е абсурдно и считам, че следва един път завинаги да се приборим с този чиновнически стил на работа, а именно всеки един да трябва да търси връзки до някой си чиновник, за да му свърши по-бързо работата. Това е недопустимо и не го приемам като човек, който може би не съм заемала и такъв пост държавен или чиновнически и не мога да го приема. Кой ще бъде основният ви опонент в тези избори? Не искам да говоря. Аз лично ще съм щастлива, ако има истински дебат. Истински дебат и истински размяна на тези за управлението на града. Не искам и надявам се няма да се залита в популизъм, който наблюдавам в последно време от страна на БСП, от страна на Славчо, от страна на някои други общински съветници. За мен това не води до нищо добро в нашия град.